Изборният ден на територията на община Хасково започна без проблеми. Всички 153 секции функционират. Нямаме проблем на дадения етап. Има ли подадени жалби за нарушения на вота? Има подадени 19 жалби, 18 от тях неоснователни. Имаме една основателна жалба за предварително откъснати бюлетини, които същевременно са били унищожени от самият СИК, така че всички проблеми са отстранени. Тоест, членовете на СИК са откъснали и бюлетините? Откъснали са ги предварително в нарушение на изискванията на ЦИК, което е предотвратено. Самите бюлетини са унищожени. Имаше данни, така, слухове, може би, и информации за това, че в Ромската махала тази сутрин имало напрежение. Има ли нещо вярно в това? Ние не сме получавали такава информация от самите СИКове, които са находящи там, така че не мога да коментирам.